В ефира на BTV миската Славена Вътова обяви, че ще подкрепи кампанията на ДНК Направи го за България, като качи снимка от видеозон на второто си бебче. Съвсем очаквано пък ние решихме да надникнем в ежедневието на младата майка и нейната първородна рожба Ема. Времето се затопли и парковете се изпълниха с хора. Сред тях и млади, красиви и известни майки. Като водещата на спортния тотализатор на BTV Славена Вътова, която е на разходка не само с едно, а с две деца. Виждате само едно, нейната малка дъщеричка, защото второто е все още в корема на мама. Точно така. Славена Вътова отново е бременна и ние сме щастливи да го съобщим и първи да ви покажем понедрялото коремче на звездата. Но да караме поред на появяването на децата. Малката Ема и мама Славена крачат бавно, но сигурно по алеята в докторската градина. Изглежда Ема вече държи да е самостоятелна и младата майка умело успява да създаде у детето такова усещане, без обаче нито за момент да се отдалечава от своята рожба. Така Славена променя траекторията на движение на малката точно преди да стигне до заплашително приближаващата люлка с друго дете. Всъщност и нашите героини са се запътили натам. Ема заема мястото си на седалката, а мама нейното пред люлката. И тук започва играта между майка и дъщеря, която искрено забавлява двете дами и напряга нас. Защо ли? Защото при всяко приближаване на люлката и детето, ние стояваме дъх в очакване дали няма случайно Ема да удари коремчето на мама. За щастие това не се случва. Изглежда въпросното забавление е ежедневно репетирано и инциденти няма. По-скоро надвисва друга опасност – на малката да й стане лошо заради желанието й да се люлее силно. Славена бързо овладява ситуацията, като спира движението за момент и обяснява на детето, че трябва да гледа нагоре, а не надолу. Е да, ама не. Ема явно се забавлява, като гледа в отдалечаващата се и приближаваща земна повърхност. Скоро ситуацията се повтаря и това слага край на приключението с люлката. Ема е отново на твърда земя и в движение. Опа, мамо, ако може без това яке. Славена моментално разчита жеста на детето и сваля връхната му дреха. После двете, голямата, водена от малката ни героиня, атакуват пясъчника, както и осиротелите кофички и фигурките в него. Не си мислете обаче, че нашите дами не са подготвени за пясъчната инвазия. Още със сядането Славена отваря раницата и вади розова чашка, която преминава в ръцете на Ема и бива напълнена с пясък, колкото поеме. Целта, разбира се, е той да бъде моментално изсипан. Въобще знаете как стават тези работи. Знаете също колко бързо ти умръзва едно занимание и трябва спешно да го замениш с друго, докато мама неспирно те следва по памперса. За късмет големите са помислили за всичко и в района освен люлки и пясъчник има пързалка и други клатещи се уреди. Това обаче не значи, че забавленията не могат да бъдат повтаряни. Ема е доволна, че отново е на люлката, а ние щастливи, че ни се предоставя прекрасна възможност да видим ясно вече бременното коремче на нейната майка, което се подава издайнически въпреки широките дрехи, с които е покрито. Следва нов отскок до пясъчника, който, точно както и плажа, предразполага към нови запознанства и социални контакти с други смесени двойки. Естествено, че в случая под смесени имаме предвид родител-дете. Точно такава се приближава към нашата звездна двойка. Съвсем очаквано инициативата идва от Ема и от едно малко момченце, които се сприятеляват и запознават майките. От тук нататък следва урок по Дай 5, гоненица в тесен кръг и ниска скорост, и още куп добре познати на майките игри и в повечето случаи безинтересни за татковците.